Об этом сообщает Луганск. На 30 января Киев спрямь тя воду снабдяването на Луганска народна република. Това съобщи пресслужбата на Луганско енергийно обединение на страницата си във Facebook. Според съобщението, украинското обединение е спряло водоснабдяването на помпената станция Петровская, която подава 90% вода на Луганск и близки населени места. Както се твърди в Украина, изключването на водния канал на Луганск е свързано с неговите дългове, които възлизат на около 6 милиона долара. Във връзка с това, Украинското Луганско енергийно обединение се надява на пълно спиране на предприятието и прекратяване на всякакви доставки на вода към Луганската народна република. Припомняме, че по данни на компанията Луганска вода, републиката се обезпечава с вода самостоятелно на 84%, а доставките от Украина са намалели до около 15%. Припомняме, че Киев многократно е прекъсвал водоснабдяването, обвинявайки Луганската народна република, че имала големи дългове. Според твърденията на представителите на републиката обаче, Киев прави всичко възможно, за да не приема заплащането на таксите за вода.